Публиката е страхотна, гостите са топ, всичко е на 100% на макс. Горе, горе, горе! Вижте за какво става въпрос! Момичета, какво ще кажете? Искам да кажа, че тази вечер беше прекрасно. Култната дон са най-добрите, защото при нас винаги е на макс. Най-добрия! Най-добрия е като! Ето, чухме и публиката. Топ, топ! Не може да окрутим тия жени, какво ги правиш, какво ги правиш. Направо 100% горе на макс! Купона е на макс, дами и господа. Ще ви представя една много голяма личност, както в България, така и в Европа, дами и господа. За мен е чест и удоволствие, Андрей. За мен също. Да те видя тук до мен. Благодаря за поканата. За мен е чест. Как се чувстваш? Ами, чувствам се като у дома си. С такива прекрасни хора като вас и най-добрите организатори, все пак. Купона е на макс, мога да гарантирам. Може да заповядате на тези страхотни партията, която ги организира организаторката. Всички сте добре дошли в Холандия. Можем дори да ви кажем, че в най-скоро време планираме да направим нещо грандиозно, като партнери. Заедно, дами и господа, Андрей Инкен. Заедно. Така че най-скоро очаквайте. С един от най-добрите в България, Европа. Обичаме те. Бъдете аз вас си също. Да ви предложим едно наистина горещо шоу с Ихито България, разбира се. Да отидем да разберем какво става там. Дами и господа, ето сме на епицентъра на събитието. Ето сега се случва. Да поснимаме малко тук и да разберем какво се случва. Ето, както виждате, народ.
това сега правим оригинално. Продължаваме лично и категорично за всички на дансинга. Знай най-добрият диджей. После ще препия покиме, сега как? Ти града си мила моя новата сензация. Мисля да ти правя в хотела резервация. Нещо пак ме дърпа да отивам на казино. Но знам, че парите ми отиват на кино. Ама знаеш, мила моя, това не е проблем.